Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова, намираме се в столичния квартал Кръстова вада. Тук ни доведе сигнал за колосално високи сметки за вода. Чуйте повече. Свързахме с вас, тъй като се надяваме, че вие сте неформалната институция, която може да задейства формалните институции, тъй като става въпрос за казуса Софийска вода за начислени прекомерни количества общо потребление. Казуса започна 22-а година. След проверка юли месец Софийска вода установява, че има прекомерни количества общо потребление, инициира проверка, която се състои на началото на август месец и съответно се установява, че ние в рамките на около 3 месеца сме изразходили количество вода около 4100 кубика, което се равнява на почти водата необходима за запълването на два олимпийски басейна. Какво новите букви имат? Екстрима, имате ли си басейн, спа център? За съжаление нямаме спа, нямаме басейн. Това е европейски курорт, това не е. В моят случай става въпрос за 800 лева вода за 270 кубика, съответно за тези 3 месеца. Аз в сградата живея 2 години, като за тези 2 години съм изразходил 180 кубика. 700 лева имам аз сметка, като месечната ми такса е около 16 лева. Аз съм самотна майка, така че няма много разходи. Е между 120 или 130 лева. Допреди това получавах 12-13 лева. Около 800 лева някъде за тия 2 години. Около 219 лева е, а другите са около 17. Аз знам, че има съсед, който дори в момента не е в България, около 3-4 хиляди лева. И друга съседка, която също се оплаква от около 3 хиляди лева. Пари, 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 пари и пак пари! Първо сезирах Комисия за защита на потребителите. Те от своя страна пренасочиха сигнала към Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Значи аз съм ги сезирал в септември месец, има отговор от Софийска вода до декември месец. При извършването на проверката са нарушили редица точки от общите условия, поне 6. Това беше комуникирано към Столична община и към Софийска вода, които от своя страна отговаряха просто с стандартни пасажи от общите условия, без да влизат в някакъв задълбочен анализ и проверка на обстоятелства. При разликата, която е установена, която е 267% над нормалното, Софийска вода е длъжна при разлика над 20% да уведоми представител на етажната собственост. 10-дневен срок има да уведомят представител, след това 14-дневен ние може да обжалваме, да се организира комисия, която съответно да направи проверка на обстоятелствата, какво се е случило и така нататък. Като Софийска вода казва, ние не сме го направили, просто направихме нова проверка да отчетеме количествата. Те твърдат, че имаме напоителна система, която се надявам, че снимате, санитарни помещения, които се използват от чистача съответно да пълни вода, пожарогасителен кран, който съответно сградата е цяла не изгоряла, не сме го ползвали очевидно. Което било, било свършено вече. Сега вече е друго. Никой не знае къде е отишла тази вода, те просто начисляват, казват, вие сте длъжни да платите тази вода, като ние реално нямаме възможност да се защитим, тъй като институциите не правят нищо. Като в началото, дори при първата проверка от 35 апартамента до 21 от тях не е предоставен достъп и съответно водата е разпределена само до апартаментите, които са дали достъп или се отчитат, съответно, който плащате, трябва да плащате още допълнително отгоре. Което означава, че ако следващия път никой не осигури достъп, кой ще я плаща? Да, ами те казват, ние тогава разпределяме водата на база на предходен разход. Ноември месец миналата година имаше покана от страна вече на Столична, на Софийска вода, извинявам се, да направим среща между мен, жена ми, която е титуляр всъщност на партида. На срещата беше потвърдено, че има нарушения от тяхна страна и те казаха ми, ние какво може да направим. Можем да направим нова проверка. И всъщност на срещата си бяхме разбрали, че освен проверка на счетоводните документи, ще спрат да начисляват законна лихва за период, през който тече проверка. Представител на етажната собственост инициира проверка нова, тъй като ние ноември месец казахме, наближават коледните празници, съответно най-вероятно ще бъде януари месец. Началото на тази година беше дадено предложение за дата, но последната комуникация с Софийска вода казвам, те нямат готовност да направим проверка. Съответно, излиза така, че те свърши цялата работа. Ние не вършим нищо и сме дължни да си плащаме фактурите, които те издават и общо няма пред кой да се оплачем, тъй като явно за никой количеството вода, което е начислено, не е нещо нормално и не виждат никаква нередност. Ето такива хора ми трябват на мен, а не чиновници. Моето лично мнение е, че наистина е имало някаква авария. Или на водомера, или тази вода някъде по канализациите е изтекла. И те просто не искат или се я намерили, не искат да я кажат, защото така им е по-лесно. Все пак някой трябва да плати сметката. Да. Явно това сте вие. Има авария, няма начин някак. Или водомера не е бил наред, или има потребите нещо. Отчитането може би и там има някаква грешка. Водомера научавам, че е бил проверен, но дали е така, дали не е, и аз настоявам, когато се отчита големия общия водомер, да има представител тук от нас, евентуално, и той да засича цифрите и най-важното да се проследи
водата. Откъде идва, как се получава това нещо, защо и така. Моят призив е да започват да взимат някакви реални действия, да направят някакъв фактически анализ на обстоятелствата, проверка на фактологията, да се дойде на място с обстоятелства и то на време, тъй като предполагам, че не сме единствените ощетени или не е прецедент това, което се случва. И съответно след дъжка чулка, но да се вземат някакви мерки, така че Софийска вода най-малкото да понесе някакви санкции за това, което се е случило и съответно да институциите да си свършат работата. А и в крайна сметка да не превръщаме девиза на Столична община ремонт на ремонта в проверка на проверката, както изглежда се случва. И като казах проверка на проверката, ето какво пишат в становище у нас от Софийска вода. За да бъде проверката ефективна и да се установят всички евентуални причини за тези разлики, е необходимо да се осигури 100% достъп до всички индивидуални измервателни уреди. Представители на Софийска вода имат готовност да извършат такава проверка в първия момент, в който се осигури пълен достъп до индивидуалните измервателни уреди. Продължаваме да следим темата. Вие продължавате да сигнализирате на всякакви злоупотреби, измами и корупция сам на господари.com и на телефон звезда 43 за господарите от столичния квартал Кръстова вада. Аз съм Виктория Симеонова.